Поздравявам нашите юбиляри, които се врекоха пред Бог и тържество спретнаха голямо, което ще се помни цял живот. Когато ми поставиха поръчение да споделя детски спомени, ме обхвана голямо вдъхновение и сътворих едно почти стихотворение. Живеехме в къща голяма, Мишо, Краси, аз, Етито и Марияна. Играехме много на двора с червената роза над входа. С Марияна бяхме като две сестрички. Често се държахме за ръчички. Тя беше моята кака и ме водеше в играта. Марияна умна и красива, такава още си е тя. Все имаше инициатива, дори да беше и беля. Веднъж си спомням как се скрихме от нашата бабичка Добра и в гардероба пристояхме, докато търсеше ни тя. Вярно, вечерта завърши вкъщи с мъничка кавга и с наведена глава стояхме ние въгъла. Така минаваха си дните в игри и забавления. По цял ден карахме канките и изнасяхме театрални представления. Марияна беше командир. Нареждания даваше ми тя. Ще бъдеш ти бащата, а аз ще бъда майката. Играехме си ние дружно от сутрин чак до здрач, а вечер в махалата, под кестените пред вратата, си разказвахме истории и умирахме от страх. Така растяхме ние в веселие и смях, живеехме си всички чудно и обичта цареше в нас. Ученичка отлична, четеше и пишеше тя. Своята свободолюбива, богата душа в съчинение за Дон Кихот изля и покори учителката и класа. И така порасна Марияна, умна и красива млада дама. В строителния техникум тя срещна своя принц любим, Добрин. В неговото чудно име е скрит един характер благ, а приказката им любовна четем все още пак. То стана дълго моето произведение за нашата любима Марияна, умна, смела и добра, преследваща си винаги мечтата и целта. Здравейте! Днес всички честваме нашата лъчезарна Марияна и си припомняме интересни случки с нея. Първи спомен, който няма как да помня, се е случил през далечната 1969 година, но за това има спомени на очевидци. 40 дни след моето раждане, в големия двор на Карл Маркс 107, тинейджърката кака Марияна, носейки ме под циментовите стълби, е изпуснала бебето Мишо. Но, както виждате, жив съм, здрав съм и нищо не се е случило на меката ми мъхеста главичка. Имам и един друг спомен с кака Марияна, вече доста по-осъзнат. Тя е млада и красива студентка и учи за изпити. Аз съм едно супер скучащо хлапе, което по цял ден се чуди какво да прави и знам, че в салона, в едно чекмедже, има дъвки с вкус на банан. Това беше мечтата на всяко едно хлапе от соца. Промъкнах се тихо, като индианец, залепен за пода и си взех заветната лентичка дъвка с вкус на банан. Да имаме още много хубави спомени с вечно младата кака Марияна с хубаво и добро сърце. Мила наша Марияна, обичаме те всички! Здравейте, скъпи
приятели и най-вече мили кумци, честит юбилей! Желая ви от сърце да сте все така заедно жизнени и заедно да ходим по почивки. Честити юбилей от мен. Желая ви много здраве също. Радвам се, че след 48 години имаме щастието да ви кумуваме отново на вашата църковна сватба. А всичко започна през далечната 1974 година, когато две остригани момчета влязаха в морско училище. Така се случи, че бяхме настанени легло до легло и така 5 години. Малко по-късно се запознах и с Мариана покрай отпуските, заедно прекарани часове. И като казах легло до легло, се сещам за една случка, първи курс морско училище. Бяхме освободили по 2 изпита с Добрин и вместо да излезем в отпуска, ни изпратиха в Червенка да правиме лагера. Пуснаха ни 12 часа по обяд, а кометата беше в 16. Ние се разхождахме в града и се любовахме, но имаше един началник на ареста, за това, че не сме му козирували, ни прибра да маршируваме. И така 3 часа марширувахме в комендантството. Отидахме след това до Червенка. Беше някаква пустош. Палатката, в която спяхме, беше на един склон. Бяхме един до друг. Сутринта, като се събудихме, бяхме пак един до друг, но само че на 5 метра под палатката. Не знам кой първи се търкаля, кой го следва, но горе-долу така 5 години един до друг изкарахме с Добрин. Бъдете живи и здрави, да можем да ходим още дълго време по почивки. За Добрин никога не е късно да се научи да играе карти. Мариана вече го може. Обичаме ви! Честит юбилей! Няма да казвам на колко години си, защото изглеждате прекрасно. Надявам се, че така се и чувствате. Целувам ви. Здравейте, казвам се Ивалин. Първи братовчет съм на Добрин. Познавам го от дете и след това и с кака Мариана. Моите очи са много позитивни хора. Винаги носят добър заряд, добродушни, великодушни и всеотдайни. Винаги готови да помогнат. За да бъда кратък, ще кажа набързо, с него сме ловци от много години. Толкова е добър, че обстреля един огромен глеган и го отстъпи на един от селото като награда. Здравейте и от мен, казвам се Златина и съм съпруга на Ивалин. Значително по-късно се включвам към този род от 89-та година, когато сме приятели с Ивалин. Тогава той ни запозна с Марианка и с Добрин. Това са хора пълни с много положителна енергия. Що се отнася до лова, трябва да ви кажа наистина, че Добрин е страхотен ловджия. Когато гръмне по един пътпадък, още 5 падат от страх. Беше страхотен, беше пръв винаги във всеки един лов. Между другото, когато се запознахме за първи път, отидохме заедно на разходка и тогава един съвсем чужд човек охарактеризира Добрин като главоч. Човека просто искаше да каже, че той е човек, който има глава на раменете си и е здраво мислещ. Да искам да пожелаем на Мариана и Добрин да бъдат все така позитивни, даряващи и получаващи много любов от всички около тях. Бъдат пример на децата, на внуци и на всички около тях.
и първото съкровище същата година. Радост голяма и цялото разширено семейство очаровано помага в отглеждането на студентското детенце. Войчето Мишо е заплашен с червена точка в поведението на първокласника, защото по цял ден се гука с друга собственичка на бебе у дома. Ето и второто съкровище. Прекрасен, неочаквано е момченце и очаквано всички са влюбени в неговите сини очи. Ами как помня Мариана и Добрин? Мариана и Добрин като мои родители, мама и татко, ги помня. Най-силните ми ярки спомени са за пълна къща с приятели. Постоянно имахме гости, постоянно беше весело, постоянно имаше смях и танци и разговори и хората влизаха и излизаха. Имало е случаи, в които сме си легнали всички, включително и ние, и се звъни на вратата и аз ставам да отворя, защото детската е близо до входната врата и казвам, кой е? Чичо Станко. Отварям вратата и Чичо Станко вика, майка ти, баща ти тук ли са? И викам и те си легнаха. Няма, легнали са си. Влезе в спалнята, хвана майка ми на гръб като агния и я изнеси, защото хората са събрали няколко етажа по-горе и си правят купон и нашите родители